Здравейте хора, аз се казвам Ери и това е моят канал, име е Ерира. Това е моят първи клип и се надявам да ви хареса. Но преди да започнем с днешната тема, първо предлагам да ви покажа моето интро. Това беше интрото и ако искате нещо да го променя, нещо в него, нали? Пишете долу в коментарите и така, да започваме следващата тема. Темата е, в смисъл, това не е тема, ще ви разкажа повече за мен. Аз се казвам Елина Емилиянова Радославова и ако си мислите, че това име е странно, не. То е българско. Да, то е българско име, чисто българско. Така, на почти 11 години съм, единствено дете съм и съм от град София. Кафяви очи, кафява коса. Няма какво точно да уточнявам за мен. Танцорка съм, обичам футбола, баскетбол, обичам да рисувам и много добре карам ролови кънки. Сега, разбира се, не се хваля. Не знам какво още да ви кажа за мен, въпреки че има още някои неща. Аз мразя хейтерите. В смисъл, аз не ги мразя. Просто не ги харесвам, въпреки че те също са хора, така че искам всички да го разберете. Хейтерите са хора, които просто ви насърчват да правите по-добре нещата. Въпреки че някои хейтери пишат някои коментари, които наистина са гадни, но разберете, че без хейтери, значи не правите нещо както трябва. Те ви казват какво не е добре в клиповете и винаги трябва в смисъл да се осъзнаем и да поправим тази грешка, защото в смисъл, не е само заради абонатите, ами си е така. И това искам да ви кажа. Така че не ги приемете много насериозно също тези хейтърски коментари, защото обикновено аз ги приемам насериозно, но тези дни разбрах, че няма смисъл. Така че този клип знам, че не е интересен, но просто който иска да разбере повече за мен, за това го правя. Така че, ако искате, разбира се, ударете един лайк, абонирайте се за моя канал и какво да кажа още? Желая ви късмет в живота, бъдете позитивни и не сваляте усмивката от лицето си.